за всяка яка жена. Сваляш сутиен, сваляш ти бикини, сваляш мъже, които имат много кинти. Вече ти си в моят каталог, тая вече ще изцедя твоят сок. Аз съм бог в те игри. Продължавай да работиш, почакай, спри. Да сменим позата, харесваш ли ми прозата? Много ми харесва твоята нежна кожа, направо не издържам, когато ти го сложа. Ти си мокра, аз имам нужда, перфектното ти дупе пак ме възбужда. Има раздвижване в моите хормони, тая вечер ще съм твоята